Не, зад тези стени мечтите нямат граници. Има живот, който ни вдъхновява. Тук няма време за губене. Има моменти, които са много ценни. Тук няма място за отчаяние. Има прекрасни хора, които ни свързват с живота. Животът не обича пренебрежението, не. Никакво пренебрежение. Не се уморявайте, не се отказвайте. Не се отказвайте! Няма чувство за самота. Тук има силни хора в трудни времена. Въпреки, че понякога изглежда, че всичко е приключило, не можете да се откажете. Науката има суперсили, не за мен и теб, за нас. В моменти, когато животът виси на косъм, силата и устойчивостта ни свързват здраво с него, с окуражаващи гласове. Всичко в името на човека и неговия безценен живот. Има го тук. Ние внасяме нова светлина, нови възможности в живота ви. Университетска, болница Медипа Омега. Тук има живот. А ние сме Lumina Health, вашият личен консултант по пътя към здравето и красотата.